съм Криси Бега Ивано. Ще направим няколко битки на батъл и после може да играем Classic Challenge малко. Нека да започваме. Пак се бие срещу 6 левел. Аре бе! Ей, как мразя тази смотана пека. Ще бие много демидж. Поне Уизър да му умря. Баща не беше за защита. Дали Уич плюс Хограйдер, дали ще се получи добре? Според мен ще се получи добре. Пак прави същата атака. Как мраза този Уизърд, как го мраза. Край. Пускам тежката артилерия. Добре, тази победа може би няма да е победа, а загуба. Трябва да пускам наистина тежката артилерия. Вау, този бомбър не убие, бе. Вау, те сега както са се струпали на клуб. Поне на такова да му взема. Давай. Няма да остебаш. Давай, пускам, какво ми падне просто. Какво ми падне, пускам. Добре, тук може да загуба. Не! Фак. Убийте бомбера! Супер, така. О, кота му! Опс! Ама така, отида му, може и да го бия, бе. Давай! Аре, как? Давай! Yes! Добре. Накосам. Баш няма накосам той и без това се беше слаб. Знаете ли, че след... Аз го бех споменал някой клип, след 100 и няколко честа ще имам Legendary чест. Вау! И след няколко честа ще имам Epic чест. Ако искате и вие... После ще го обясня на края на клипа. Между другото, тук аз имам доста много загуби. Ама имам тежка артилерия. Става да скръта от джански. Тъжно с трите мускитарки. Ма да този да няма фаербал. Не мога да го откъна. Мога само да го забавя. Мале, отида ми колата да е. Добре, че това не беше батъл.
за Giant Skeleton, ако пак ми пусне. Фак. Скелетчетата пеката. Сега, уича пеката. Точно там. Де. Притеснявам се, че при елитките може да ми пусне скелетна армия. Ей, как го мразя, то Giant Skeleton ме отвратителен е. Ще го дръпна насам. Трите мускетарки да го стрелят. Всъщност двете мускетарки. Не. Ей, само една мускетарка умрета. Ей, точно сега ли се сети да ми пуснеш тъпата ти скелетна армия, бе? Точно сега ли се сети? Не можах да го дръпна обаче. Мале, колко ми е гаден то Giant Skeleton. Отвратителен е просто. Аз нямам с какво да го спра. А тая неговата скелетна армия, скелетна той. Ако имаше икон, а ги разклони всичките. Бързо! Ръм! Бързо, бегайте! Давай! Хок! И барбарин! Няма да го взема, няма. Никакъв шанс. Той е с този Giant Skeleton. Даже има и огледалото. Уау! Тук доста ще се засрама. 9 срещу 8. Един път удари. Последни път удари. Я да видим. Хоки Уизард. Как ще стане? Тук си има Ломбърджак. Вау. Поне Ломбърджака не удари Уизарда. Първа мускетарки. Трябва и рейдж да си сложа. То с колко легендарки има, бе? 100? Добре, че не знам, че Ice Wizard доста добра тактика става. Няма скелетна армия. Как? Да, знаех си, че точно Ломбърджак ще си пусна. Знаех си аз. Вау! Той много очаква, че Ломбърджака ще му остане жив. Да, много ще му остане. Забавайте. Yes. Как мраза това Ломбърджак? Как го мраза? То се 8 арена, бе. Вау. Аз съм бил срещу 8 арена. Поне един път успех. Не давам. Трите мускетарки. Дойде. Раздавайте. Не по балона, бе. Опази. Бийте по кулата.
What? Не мога фана карта. Деба. Не. Аре, бе! Не мога фана карта. Виж, бе! Не мога фана карта. То не е честно. Бе, къде се пуска? Тя е честното, бе! Никога починама да игра класик Чарлендж. Ще го играя чак го успея да се дигна на арена 12-11. Трябваше да пусна Уич. Трябваше да пусна да... Де пък ще трябваше? Да. Уич е това остана жив. Ще може ли един път? Не може. Ама Уизърда ще може. 5 май или 4. О, не. Добре. Няма смисъл да ги пускам тези миньони. 3 миньона няма смисъл. Той използва една от най-тъпите карти. Елит барберингите много лесно ще се справят. Чакай, бе, как му беше на файна? Батълрам, да. Много лесно ще се справят с Батълрам. Уизъра ще вземе ли? Дали? Да. Тук може да взема и победата. Нямам какво да пусна освен толкова. Даже май си стекне, аз не знам. Не съм обърнал много внимание, па да гледам как си чете. В смисъл с приятелите ще спа. Вау! И блъскането. Толкова далече пъти. Ба! Дали ще го спрат? Не. Няма с какво да ми спре елитките. Ма има балон. Няма ми забити, че го отклона. По-добре да го отклона, отколкото да пускам Уизърд. Така че... Просто сега... Пуска ли елитките? Май не. Чакай, в странно тако. Всъщност не е повод за възпоминаване. Странно тако. Ай, то пушинава ми е такова, друга такова. Браво. Не бе, по балона би, бе, Топ Уич! What? Какво? Победих най-накрая. Най-накрая на победа, бе. Най-накрая. Дека ми не е много добър. Кое е тази арена? Осма арена пак. То си има боулер. Не знам как ще го говоря този. Northern Heart. Да. Не бе! Аз бия срещу осма арена, човек. То много нечестно така. Да беха направи чалендж, ако ти си
Па, например, 6-та арена или пък 7-ма като мене, да се беше само срещу 7-ма. Само... Абе, баш не искам да го обяснявам. Вече направо се замина. Каза си бай-бай, токс. Бай-бай, бай. Ще успея да взема такива края да ръкуват. По-добре, докато бъде явно не. Браво. Сега трябва да спазва другата кула. Заедно да отком тая, да спазва тая. Да. Мале. Бомбе. Бъбъй. Ти на кой викаш бъбъй? Бай-бай. Искам да го притисна тук, той да не мога там да ме... Шибан бомбер. Шибана скелет на всичко шибана. Виж бе! То не може да се откаже. Какво си харесва тази кула? Си едно ще се жените. Вие па гаджета ли сте? Ви сте, не знам. Поне уизрата да има. Вау, то бомбер бамо, да ми че би. Да имам избор, трябва да пусна там еличките. Вау, вижте, то сме... Бе срещу 8 арена. С боулер. А то... Никой же аз нямам. Той има боулер, аз какво имам? Нищо яко. Само едни елитки и нищо друго. Отказвам се. То боулер 5 години не мога да се убие с моите карти. Само ако не цели тебе мога да се убие. Отказвам се. Толкова излиза. На толкова аз си кача, че никога аз няма да играя пак. Като се кача на 11-та арена. С някоя поне с някоя хубава легендарка. Не с най-тъпите легендарки. Ето това е най-тъпта легендарка. Аз имам моята. Да, ето. Най-тъпта легендарка просто. Просто ги клипа и спре даже. Всичко спира да е. Оф. Мисля и тук да приключа с този клип. Как ми се скри тук? Викам, че клипа спре. Вау. Не знам, ура. Кажете ми някой силен тик за това. За Classic Challenge. Да ги бия. Еми? Бърбо? До тук мисля да спирам този клип. Така, на арена 7. Виждате ли някой с тъп легендар? Не, всички, които са с легендарки, са с едни от най-яките. Електровизорът и Инфермо Драгън. Lumberjack. Електро. Още с легендарки. Ice Wizard. Бандитка. На 7-ма арена. Бандитка, Ice Wizard. Не, Ice Wizard бе. Електро Wizard. Инфермо Драгън. Тук как беше това? Как? Лава Хаунд. Ето. Тук поне има хубави карти. Може с тъпа легендарка. Принцес. The Lock. Graveyard Miner. И защо
Толкова съм само с най-типите легендарки да се не... Еми до тук спирам този клип. Буба! Харесайте и не забравяйте да се абонирате за още.